никой нищо не обръща внимание. Неща, защото си научил от всяко нещо по нещо. Карат изобщо без фирми и лицензия, но в този момент аз исках да постигна всичко максимално, защото знаех, че аз ще вложа много от себе си. И в един момент най-вероятно ще започна да преча на някой и този някой ще иска да ме прецака с това, че примерно аз съм нелегален. Затова исках всичко да ми е от до. Това въпросното момче дойде с мене. Аз много дълго време гледах камиони. Но аз тогава... Моля? От България? От обяви, да. Аз нямах и нямам. Нали, в смисъл, вече имам някакви познати, но нямах тогава връзки, кой да ми купил камион от чужбина или пък да успея да си го докарам. Другото, което е самия риск да тръгнеш от примерно Полша до България с някакъв камион, който не познаваш, за мен лично си е голям шанс да закъсаш, а там пътните помощи са едни други цифри. Като да те приберат, нали, да прибереш камион с камион, си е цифра. Той в България не е много ефтино, но там е в евро. И